Петък вечер. Нашите ги няма и е време за секс. При мен петъчният секс протича така. Брат ми кани някоя маска вкъщи, а аз съм принуден цял вечер да ги слушам. Не се оплаквам. Все пак, това е най-близкото до секс, което ми се е случвало някога. Брат ми знае как да ги навива. 2-3 лафа и вече са съгласни. Беатрис му е новата. Тая вечер се съгласи 3 пъти. А на мене ми излезе мазол на дясната ръка. Не е от това, което си мислите. Опитвам се да направя малко релеф за самочувствие. Басяки пич. Аз израната копеле. Си големите ръки, човек. Това си съм, бе. Преди имах ниско самочувствие, а сега е направо никакво. Ще се отдам на науката. Няма да мисля повече за секс. Никакъв секс. Интересно как клетките на пътладжана приличат на цици. Дай 20 кинта. Нямам. Нямаш. Нали ти даваха защитата по физика? Да, ама са мои. Какво ще ги правиш тия пари? Ще купя предметни стъкла и без това не свършват. Аз ще заведа Беатрис на кино. Знаеш какво ще прави в салона? Кое според тебе са по-добре изхарчени пари? Виж сега, брате. Ако ме дадеш тия 20 лева, ще ти кажа как да се оправиш с жените. Слушай ме сега. Основният ти проблем е, че си прекалено свестен. Мацките обичат лоши момчета. Трябва да си малко по-така буклук, разбираш ли? Как да бъда по-буклук? Първо, забравяш за всякакви романтични глупости. Второ, ако искаш нещо, отиваш и си го взимаш. Правилата са, за да се нарушават. Трето, бъди непредсказуем. Трябва да ги шокираш постоянно. Това ли? Да, това е. И направи нещо за тази визия. Приличаш на принц Чарлз или на някой друг умрял. Принц Чарлз е жив. Не ме интересува. Приличаш на идиот. Лошите момчета не питат. Те си взимат. Какво правиш, бе? Так му си търсих ядките в бюрото. От петъка не съм изтрезнял. Толкова се омазахме направо мармалат, човек. Ти? Че аз тук изкарвам щици, а в свободното си време съм пълен изрод. Ще умра от смях. Що? Защото според мен си тотален задръстеняк. Отличник е на тегачи. Трябва да я шокирам с нещо. Да бъда непредсказуем. Сега ще видиш истинския Мишо. Ей, пикавия, цялото тъпо училище, тъпите ви даскали, които гледам по целия 8 шибани часа на ден. Извинявай, това трябва да го запишеш, защото ще събереме супер много лайка. Снимай го! И без това искам да им кажа на всичките шибани учители това, което мисля. Какво правиш си тук, бе? Силно Какво имаш? инфекция на уретър. Тръгвай към директорката, ти кажа, аз ви уретър.
Какъв уред по никое време, бе? Сега. Клипчето наистина събра много лайкове. Коментарите отдолу няма да ви ги разказвам. От цялата работа ми налетя само една жена. Майка ми с точилката. Кое според тебе са по-добре? Стига, брат. Откъде викаш почвам? Тия шибани умрели даскали. Ей, без това. Какво правиш тук, бе? А? Не се смееш, моля, че това ми става още по-средно. Ти, моля. Аре, давай. Моя папа.